Здравейте, кинофенове! Звук! Камера! Екшън! Днес ние ще ви представим една класация, която беше вдъхновена от ново излизащият бързи яростни 8 и скорошното продължение на Джон Уик. Класация, която ще ви разтърси. Ако има нещо върху което да се гради целият холивудски бизнес, то това определено е екшъна. Затова без повече увъртане, топ 10 екшън поредици. Откриваме класацията с непобедимите. Най-добрият екшън на 90-те години, излязъл през 90-та. Събрал в себе си около дозина световно известни екшън звезди, филма не е точното олицетворение на колкото повече, толкова по-добре. Хаотични и с невпечатляващ сценарий, но изпълнени с много, много екшън. Няма как тези филми да не намерят място в нашата екшън класация. На девета позиция е Рамбо. Тази поредица започва с невероятния успех на първа кръв през 1982 година, като следващите три филма обаче не са чак толкова добри. Спокойно можем да кажем, че тази поредица се носи на гърба на Силвестър Сталон, като в последствие се превръща и в една от най-емблематичните му роли. Пародира многократно и разбира се не и без причина, Рамбо е от онези филмови образи, които веднага изкачват в съзнанието на човек, когато той чуе думата екшън. Време е за малко разнообразие. На това място Слай не присъства. Следващата позиция в нашата класация е отредена за Уилям Макс. След изключителният успех на Fury Road, всички фенове на поредица се припомниха старите три части и не останаха разочаровани. Режисирани от майстора Джордж Милър, всичките филми са изпълнени с страхотни практически ефекти и спиращи дъха екшън сцени. Под номер 7 в класацията сме поставили Бързи и яростни. Първоначално започнал като филм за състезания с коли, сюжета на поредицата бързо се изменя, за да се превърне в типичен представител на екшен жанра. Именно в последните части от поредицата, някъде след прибавянето на скалата в цялата работа, филмите започват да ни показват все повече и по-големи невероятни сцени, които не подлежат на никакви от познатите ни закони на физиката. На шеста позиция в нашата класация е Терминатор. Веднага ще го наречем както си е. Два филма от поредицата са гениални, а останалото пълен буклук. Оригиналните филми на Джеймс Камерън са постижения в филмовото производство. Не само със страхотни си визуални ефекти, но и с оригиналност и много, много екшън. Точно те компенсират за слабите три продължения и нареждат Арни на шестата позиция. Продължаваме пред класацията с смъртоносно оръжие. Рикс и Мърто са едни от най-емблематичните партньори на всички времена. Химията между тях е уникална, поне в първите три филма. Последният не го брои много. За тази страхотна филма спомага и страхотният сценарий, написан от най-безизвестният Шейн Блек. На четвъртата позиция е Бонд. Джеймс Бонд. Започнал през далечната 1962 година, тази поредица е изпълнена с нещата, които всеки екшън филм се нуждае. Много джаджи, много екшън и разбира се, красиви жени. Макар и в себе си да има няколко доста слаби филми, само заради мащабността си, тази поредица заслужава да бъде на четвъртото място. В тази връзка ни е интересно какво е вашето мнение и кой смятате, че ще бъде следващият епичен агент. Напишете долу в коментарите вашето мнение. Първи на почетната стълбичка се качва самият Джейсън Борн. Това е екшен поредица, която се отличава не само с страхотни бойни сцени, но и с интересен и вълнуван сюжет. Мат Деймън се превъплъщава в голямата екшен роля. Миналата година обаче последният филм от поредицата не се представи чак толкова добре в бокс офиса, но все пак няма как да изпуснем Джейсън Борн в нашата класация. Поредицата успява да въведе за добро или за лошо един нов начин на заснемане на бойните сцени. Това, което сега наричаме Shaky Cam и Fast Cut тези сцени, са именно благодарение на Джейсън Борн. На втора позиция са Итан Хънт и Мисията невъзможна. Пет различни филма с пет различни режисьора, като всеки от тях добавя по малко щипка, гениалност и настроение.
Константата е една. Страхотният Том Круз. Той е известен с това, че прави голяма част от каскадите си сам и бързо се превръща в емблема за екшън звезда. Наскоро излезе информация, че в следващия филм Том Круз е подготвил невиждана каскада, която ще отвее всички до сега. Е, няма търпение. Дойде време и за първата позиция в нашата класация. Може би някои от вас вече се досещат кой ще вземе златното отличие. Нека ви подскажа малко. Той е човекът, който собствено ръчно може да се справи с цяла офис града пълна с терористи. Точно така, Джон Маклейни умира и трудно. Също като при Терминатор, и тук няма да говорим много за последните части от поредицата, но в този случай не е и нужно. Особено като имаш невероятните първи. Не само най-добрият коледен филм, но Умирай трудно е най-добрият екшен филм, като започвам от главния персонаж, примерно към страхотните екшен сцени и завършим с наистина запомнящ се злодей. Но кинофенове, нашата класация не е за най-добри екшен филми, тя е за най-добри екшен поредици. И да, знам, че последният филм от Умирай трудно беше пълна боза, но за добро все още имаме положителен баланс между добрите филми от поредицата и лошите. Затова тя е на първото място в нашата класация. Това от нас, кинофенове. Напишете ни долу в коментарите, ако смятате, че нашата класация не струва. Кажете ни кои са вашите любими екшън поредици и разбира се каква класация да направим следващия път. Посещавайте нашата Facebook страница и ни последете в Instagram. Ще се видим следващия път. Чао! Чао!